Но въпреки рокадите в образованието, Карлово, Варна и Смолян излязоха на протест. Хората са недоволни от промените в учебниците по история и използването на термина съжителство. Оказа се, протестиращите в Карлово са недоволни и от номинацията на Меглена Кунева за нов министър и поискаха тя да се оттегли. Народ без история е като дърво безкорен. Той изсъхва. Той изпустява. Въобще да ни се заблуждават, че ще пипат учебниците. Няма да си пратим, ако трябва, и децата. Няма да си пратим внуците да учат. Българските политици да проявят повече разум и да не забравят преди всичко, че са българи. На площада в Карлово срещаме семейство инженери, облечени в народни носии. Казват, че са тук, за да спрат експериментите в образованието. Защото искаме нашите деца да знаят Балканджийово. Защото искаме нашите деца да познават историята. От учебните програми по история, гневът на събралите се в Карлово се прехвърли към Меглена Кунева, номинирана за нов просветен министър. Госпожа Кунева е посветена в плановете за унищожаване на България и на българският народ. Не искаме съветниците на министър Танев. За новините на Нова, Благой Бекриев. Главният